със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. След вчерашните стряскащи прогнози в доклад на Финансовото министерство, днес служебният министър Велкова и експерти успокояват напрежението. Темата след малко в предаването. Нашите гости са вече в студиото. Предприемачът Таня Скринска, юристът Лидия Даскалова и икономистът Агоп Каспарян. Започваме с въпросите около финансовата стабилност на държавата. Служебният министър на финансите Росица Велкова каза днес, че няма риск от фалит и няма риск за валутния борд. До края на април трябва да бъде внесен бюджетът за тази година. Велкова предупреди обаче, че ако се продължи с тези политики, ще има дефицит от 6 до 7%. Какво е финансовото състояние на държавата? Какви са рисковете и какви са нужните политики? Това са въпросите, които коментираха експертите тази сутрин. Финансовите експерти са категорични. Риск за финансите на държавата няма. Фалит и проблеми с валутния борд не са на дневен ред. Няма опасност за валутния курс, разбира се, и за валутния борд. Защо да се разбира? Защото ние всъщност имаме рекордни валутни резерви, т.е. БНБ има рекордни валутни резерви, така че лева има достатъчно евро за всички, дори всички да отидат утре да си обърнат левовете в евро, пак ще има за всички. Тоест няма някакъв проблем. Към момента нито има риск директен за фалит на държавата, камо ли за паричния съвет и обезпечаването на лева със себе. За една хубава бизнес среда предсказуемостта е ключа. А ние всъщност показваме по всякакъв начин последните, особено служебни правителства, ето ще има бюджет, няма да има бюджет, ама няма бюджет, ама има 30 годишна стратегия за енергетиката. Е, как го направихте това нещо, нали? Смисъл? И вицепрезидентът Илияна Йотова с коментара по темата. Тя призова политиците да използват внимателно думите си. Какви са рисковете? Пръв по темата ще бъде Агоп Каспарян. Откъде да започнем? Много добър въпрос ми задавате. Да започнем от миналата зима, в която въпросният министър на финансите предричаше, че ще умрем от глад, ще умрем от студ. За пореден път се опита да сява паника. Нека не забравя, че тя е министър на финансите и като такъв. И това министерство трябва да е едно от министерствата, които именно трябва да всява спокойствие пред международните инвеститори, пред международните ни партньори, защото всяка една непремерена приказка, каквато видяхме вчера, рефлектира пряко и косвено върху държавата ни. Защото първо идват слуховете, първо идват обясненията и думите, които ги казват, и след това идват фактите. Но пазарите реагират първо на слуховете и на това, което се каже. И мисля, че вчерашното поведение и изказване, което за втори път го прави за последната една година, при всички положения никак не е приемливо. И това има доста негативен отзвук към нашите международни партньори. Давам пример. Само думичката намесване на Международния валутен фонд извън кризи говори доста лошо на нашите международни партньори, които би могло да рефлектира върху кредитния рейтинг, би могло да рефлектира върху дори чуждестранните инвестиции, които напоследък са доста проблемни. Смятам, че това изказване вчера си е абсолютна, как да кажа, предизборно политическа атака, защото го правят за пореден път това нещо. И днеска виждаме какво се случва. Всъщност днеска започват обясненията, че всъщност не е така. Но с извинение има един жаргонен израз, който е иди обяснявай, че нямаш сестра после. И сме изправени именно пред това нещо, редици икономисти, да говорим и да обясняваме днес, че няма всъщност риск да фалира държавата.
а всъщност това е работа на Министерство на финансите да го направи. И от няколко месеца, включително и аз, като икономист, се опитвам и други колеги икономисти да обясняваме, това всъщност добрите, как да кажа, добрите изводи, че най-накрая Министерство на финансите озря, че всъщност трябва да има един бюджет. Трябва да се работи с една бюджетна рамка с дефицит от 3-3,5%, че трябва да се спре това, което го казах и понеделник. С тези безразборни харчове, с това безразборно наливане на пари за всеки, за печеливши и за не толкова печеливши бизнеси, защото накрая ние виждаме какво става. Виждаме ни прогнози, които са апокалиптични. Разбира се, няма как да се случи това нещо, тъй като валутните резерви са на България са най-високи от 30 години насам. Имаме резерви, имаме абсолютно страхотно работещ валутен борд, който да не забравяме 96-97 година какво състояние стартира. И държавата ни премина през доста сериозни кризи и се показа, че работи. И такъв тип изказвания, доклади и непремерени приказки от страна на това министерство не работят добре нито за държавата, нито за политическата система, нито за нашите международни партньори. Добре. Този служебен кабинет, служебен кризка към вас, имаше възможност да внесе проекта бюджет в предишното Народно събрание, но в последствие по една или друга причина се отказа. И още тогава министър Велкова с подобни аргументи публично обясняваше ситуацията в икономически план, но така или иначе не беше внесен проект за бюджет. Сега, като че ли нещата се изострят все повече в икономически план и се появяват и още по-притеснителни прогнози по отношение на икономическото бъдеще на страната. За вас обяснението какво е? Какво се случи вчера, че и днешните коментари? Аз също първоначално вчера, след като чух изказването на министър Велкова, така прецених, че може би не е удачно, защото определено след един такъв тип изказване е неминуемо да възникне хаос. Но честно казано, не знам дали пък не трябва и да се зарадваме, че има подобно изказване, защото от доста време икономически анализатори и експерти обясняват почти всеки ден, да не кажа всеки ден в телевизионните студия, че ситуацията в България е доста тежка и че ако ние продължаваме по този начин, тя ще се влошава. Ще влезем и в дългова спирала и наистина от която няма да можем да излезем. И в този ред на мисли не съм сигурна, че това изказване от ранга на министър няма в крайна сметка поне да спре популистските изказвания и обещания, които аз лично очаквам да се случат отново, преди факта, че сме в предизборна кампания. Политиката, която се води още от COVID-пандемията, да, тогава имаше нужда да се дадат на определени хора, определени пари, за да може да се спаси положението. Въпросът е, че ние отдавна не сме в COVID-пандемия. След това дойде една нова власт с гръмки обещания, раздаване на пари на всеки, който пожелае, само и само да събираме хора, които да ни харесват. Всичко това е чудесно, но ние всички видяхме, че нито свалянето на ДДС на хляба се отрази на крайния потребител, нито свалянето на ДДС на заведенията има някакво значение. Тоест, тези безразборно даване на пари за горива, дотации, те само ни вкарват, не можем да харчим повече, отколкото изкарваме. Няма как една държава, аз не смятам, че държавата е пред фалит, не смятам, че има опасност за валутния борд, но ние това трябва да го приемем като знак и трябва да престанем безразборно да харчим едни пари. Държавата първо трябва да се погрижи според мен. Никой не мисли за това, че има огромен процент сив сектор в България. Никой там не пипа, а там е крайно време, защото този сив сектор пречи дори на реалния, нормалния бизнес. След това трябва да се изравнят ДДС-тата на абсолютно всички. Няма никакъв смисъл. Пазара сам ще се подреди. Тоест да се върне ставката от 20%. Абсолютно категорично. Ето това е едно от предложенията. Задължително трябва да се върне. Също така, аз едно от предложенията, които тя направи, го адмирирам. Според мен разходите в публичния сектор са твърде много. Всички идват с обещания за намаляване на администрация, на публични разходи, но аз както виждам, това не се случва.
Това са едни обещания, за да се харесаме, но аз не виждам след това да се работи тази посока. Имате предвид 20% съкращение на бюджетите на министерството? Дори да не бъдат съкратени хора. Сега не е момента да се съкращават хора, според мен. Ние сме в достатъчно тежко положение. Но според мен има достатъчно разходи из министерствата, които са излишни. И можем да почнем от там, защото ако ние стигнем, продължим по този начин и стигнем до етап, в който няма пари, най-естественото, което ще се случи, е увеличаване на ДДС. При увеличаване на данъците, извинявайте, при увеличаване на данъците, първо, инвестиционната среда в България ще стане още по-тежка. Ние и сега имаме отлив на инвеститори. Не искам да си представям какво ще стане при равни други условия, защо да дойдат в България. Това е първото. Второ, доста фирми и български, това ще им се отрази и аз очаквам да има фалити, както и пък други, които ще търсят начини отново да минават в сивия сектор. Това е просто неизбежно. Добре, това са, да, са основания, наистина основателни притеснения по-скоро, рационални. Към Лидия по-скоро може би в политически план. Защо това служебно правителство не дръпна, образно казано, спирачката по-рано, когато имаше възможност? Когато можеше да внесе бюджет, който да е различен от този, по който работим в момента. Това, който мисля, е раздут с много разходи и прочее. Мисля, че въпрос, който всички си задаваме, аз не се наемам да го коментирам, защото наистина нямам отговор. Защо? Това, защото голяма част от коментарите бяха, че по изявлението на министър Велкова идва в средата на предизборна кампания и то накланя везните в една или друга посока. Действително е така, но самия факт, че тя вчера излиза с една гледна точка, днес с друга, отново е толкова странна. И самия факт, че и БНБ я опровергава на момента, включително и вицепремиера имаше изказване, вицепрезидента имаше изказване. Така че не съм сигурна, че причината е всяване на паника, но дори това да не е била целта, това се случи. И съм напълно съгласна с преждекоментиращите, че в момента не е времето за паника и действително подобни изказвания трябва много да се внимава в какво време се правят. Защо не беше внесен бюджет? Наистина не знам. Факт е, че в момента ние удължаваме действието на стария бюджет. Всъщност държавния бюджет, това е една прогноза за приходите и разходите за следващата година. Сега, действително съм съгласна, че когато бъде внесен бюджета, подобни мерки, които бяха предвидените, просто трябва да се отрежат, защото те вече няма нужда от тях. И мисля, че има консенсус около това, че включително мерките в енергийния сектор не бяха достатъчно премислени, защото там наистина беше раздаване на калпак и мисля, че цялата икономическа и финансова общност се убеди, че това към момента вече трябва да се преустанови. Ще видим до какво ще доведе новия бюджет. Сега, странното е, което успях да проследя, че за първото три месече имаме по-малко приходи приходи от ДДС, което при положение, че има инфлация, аз не мога да си го обясня. Въпросът е, което финално може да се каже, че не е момента за паникьосване. Да, имаме проблеми, които всички ги знаем. Имаме огромен процент сив сектор, имаме огромен процент хора, които живеят на прага на бедността, но това не се бори с раздаване на пари на калпак. И аз го казах, мисля, че онзи ден бюджета не е бездънна яма. За да може ние икономически и финансово да вървим напред като държава, нужно е ние да създаваме добър бизнес климат, нужно е да привличаме инвестиции и по този начин ще се случи. Раздаването просто не върви. Няма как да се случи и не мисля, че някога е работил. Моята реплика? Не, относно... По отношение на по-ниското събраното ДДС? Да, но това на какво се дължи? Дължи се на... Говорим за събираемост тук на ДДС. Говорим за събираемост на приходите, как работи системата в момента, но... Тоест има проблем в... Може би има проблем, да, тъй като да, наистина в момента има инфлация, има повишаване на цени и пазарната логика, че трябва да има по-голяма събираемост на ДДС, но ние не го виждаме това, тази събираемост. И други моменти има, които за жалост ни свърши времето. Можем да ги прехвърлим в следващата ни тема на този икономически фонд, защото така или иначе това, което се случи, е адресирано към партиите, към бъдещите евентуални партньори в едно евентуално редовно правителство. Та на този икономически фонд какво показва социологията, ще коментираме след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Каква ще е политическата картина след изборите? Предимството на първата партия ще е психологическо. Взима първи мандат. Но уравнението след това изглежда много подобно на това, което беше в 48-то Народно събрание.
Цитатът е пред Нова от политолога от агенция Тренд Димитър Ганев. Но да видим данните от изследването. Ако изборите бяха днес, в 49-я парламент биха влезли 5 партии. Това показва изследването. След първите дни на предизборната кампания, паритетът между първите две коалиции се запазва. Продължаваме промяната, Демократична България биха получили 26,5%, а ГЕРБ СДС с 25,6%. След тях се подреждат последователно ДПС и Възраждане. ПСП са над пето място с 7,6%. Останалите, според това изследване на Тренд по поръчка на 24 часа, остават под 4%-ната бариера на влизане в Народното събрание. Изследването на социологическа агенция Тренд, посветено на електоралните нагласи на българите, е направено по поръчка на Вестник 24 часа. Реализирано е в периода между 6 и 12 март тази година, чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице с таблет сред 1005 души на възраст над 18 години. Картината според това изследване първа ще коментира Лидия Даскалова. Нещо ново, различно от това, което сме виждали до сега като проверка на електоралните нагласи. Не бих казала, че има нещо ново и различно. Мисля, че в предходните дни коментирахме очевидните факти, които са, че сме на поредни избори. Особена разлика в посланията няма и хората са обезверени. Но тъй като така или иначе няма смисъл да правим прогнози какво ще се случи, никой не знае, може и на следващи избори да отидем. Аз по-скоро бих искала да обърна въпроса към политиката ни, към страната изобщо и всъщност какво представлява тя. Струва ми се, че ние наблюдаваме два феномена в последно време. Първият е, че ние нямаме национална кауза. На нас ни липсват идеи. Ние се борим за гласовете на хората с някакъв евтин популизъм. Но ние така и не сме си поставили едни реалистични цели и стратегия как ще ги осъществим. И второто нещо, което ми се струва, е, че ние не спираме да се делим помежду си и не спираме да си намираме нещо, което отново да начертае на разделителна линия между нас като общество. Всъщност има едно нещо, което да ни обединява и това е, че винаги всички мрънкаме и че винаги някой друг не е виновен. Това със сигурност винаги ни обединява. И на мен ми се иска без значение какво ще се случи на нашата политическа сцена, ние да проумеем едно нещо и това е, че като общество не може винаги да чакаме спасител, месия, без значение дали е национален или идва отвън. Ние трябва да поемем нашата обществена отговорност като граждани и да даваме своя принос за това държавата ни да върви напред. Политиката, тя ще се моделира на база това ние какви очаквания имаме към политиците. И ако ние като граждани се надяваме на евтини и лесни решения, те и това ще ни предлагат. И затова аз като казвам, че нашия политически елит се формира на базата на това какви очаквания имат хората към него, това имам предвид. Аз искам да знам в сфера здравеопазване, образование, борба с корупцията, какви са конкретните идеи. Аз не искам някой да дойде да ми обяснява как се едно щракване на пръсти, ще ми реши всички проблеми и да отида и да дам гласа си за него. И за да се случи това, ние трябва да имаме едно будно гражданско общество, което да отсява евтината лъжа от реалистичния сценарий. И това гражданско общество се изгражда чрез образование. И затова смятам, че това е една инвестиция на държавата, в която колкото и да инвестира, никога няма да загуби. И когато ние имаме това образовано гражданско общество, може би и тази политическа картина ще се промени. Защото може би тогава политиците ще разберат, че те трябва да подхождат по-отговорно към нас и да се захванат с такива реформи, които да дадат резултат в бъдеще. Защото на нас не ни трябва революция, не ни трябва поредния месия, който да ни обещае всичко. Имали сме такива, видно в момента са извън парламента. Това бяха Има такъв народ и България без цензура, и Атака, и Воля, и какво ли още не. Имаше всякакви субекти, които се появиха и си тръгнаха. И винаги това се обещава. Абсолютно винаги просто се наблюдава едно и също. И ние така и не си взехме урока. Надявам се това да е нещото, което ние да се научим. Критично мислене и реалистичен сценарий. Проблемът е, че това не се казва, защото е неудобно и защото никой не иска да го чуе. Добре, а и не дава краткосрочно решение. Всички искат да чуват краткосрочни решения. Има ли, господин Каспарян, политическото уравнение, което видяхме сега, дава ли някакъв отговор на икономическите задачи, които коментирахме от предната тема? Да, дава. Какъв отговор дава? Отговорът е, че... Аз не виждам особен отговор. Реферирам към
по отношение на съставянето на кабинета. Да, реферирам, че наистина бюджетът е толкова надут в момента, че всяка една политическа партия, която вземе властта, за което ме съмнява. А то как ще се случи да я вземе властта? Защото не... Така, затова казвам, да, че ме съмнява. Трябва да започне с ограничаване на всякакъв вид публични разходи. Тоест с непопулярни мерки. Непопулярни мерки, които ще рефлектират върху електоралните след това нагласи и абсолютно вероятността това правителство да издържи още 6 до 9 месеца, тъй като ще дойде следващата зима, в която неговите така доброжелатели на визирам за партията, която спечелила изборите, ще обясняват как са ограничени разходи и така нататък, и всичко това ще рефлектира върху тази партия, и затова мисля, че и първата, и втората политическа партия го осъзнават ясно това нещо, че ще поемат много тежко бреме, ако се формира в момента какъвто и да е кабинет, и негатива за тях ще бъде ужасен. Ще се опитат да прехвърлят топката, за жалост, отново на служебният кабинет и най-вероятно ще отидем октомври месец на избори 2-1 с кметските. Добре, да, всичките задачи, които има да се свършат, например, бюджета за тази година, едно от най-важните неща. Бюджета по принцип така и така технологично, докато се приеме бюджет, ще минат април месец изборите, един месец да се разгледа бюджета, най-рано юни месец. Ние какъвто и бюджет в момента да се приеме, те ще бъдат половинчати мерки поради математическата и простата причина, че те всъщност влизат за половин година само. Тоест ще се носи обща класически по-български размита отговорност? Абсолютно ще се носи, ще за половин година, докато се усети ефекта, ще бъде много, много по-късен ефекта и наистина, за да влезнем, за да не излезнем от всякакъв тип икономически рамки, да бъде застрашен приемането ни в еврото, както и първата и втората политическа партия го заявяват, че това е приоритет, трябва да запазим един бюджетен дефицит от 3%. А при такъв раздут бюджет в момента, не мисля, че някой ще си скара този автогол да поеме този негатив, да уреже всякакъв вид разходи. Вие виждате ли решение на уравнението съставяне на редовно правителство, така гледайки данните към днешна дата? Аз първо ще започна с нещо друго от предходната тема. Се сетих, че предложението на министър Велкова включваше и това, че тя каза, че могат да предложат бюджет с дефицит от 3%, който да предложат на бъдеще. Ето едно хубаво нещо. Те биха могли с леки корекции евентуално да ползват този бюджет. Защото ако разчитаме отново да избират, като се сетя как избираха председател на Народното събрание, не ми се иска да вярвам колко време ще им отнеме да гласуват бюджет. А това е пагубно. По повод данните на Тренд, аз въобще не съм изненадана. Даже мисля, че много пъти съм го казвала, включително мисля, че и в студиото на Пресечна точка съм казвала, че през пролетта ситуацията на изборите ще бъде такава, каквато я виждаме, каквато я прогнозират в момента. Те и самите политици говореха, че ще бъдат такива резултати. Единственото, което може да е като разлика, кой ще бъде първи или втори. Там може да имаме съмнение, защото трети, зависи и от това какви неща ще излизат по време на предизборната кампания, които накланят везните на... Ние в третата ни тема ще отидем към едно такова нещо. Така че това очаквам. Както прогнозирах пак тук, аз казах, че Възраждане ще бъде партията, която ще качва много гласове. И тук също се оказвам права, защото партия Възраждане... просто единствена на се коалираш. След изборите, според мен, може да разбереме дали... За съжаление, това, което мен обаче ме разочарова, е, че през това време, когато се очакваше, че ще има подобна ситуация, те не търсят неща, по които да се обединяват. Тоест, аз не виждам как и след 2 април биха могли да се коалират, като общо взето те говорят само един срещу друг. Нямат допирни точки. Съмнявам се. Да ви припомня, че в посланията до сега и от двете коалиции, водещи първа или втора, една или друга, и от двете твърдо заявиха, че ще съставят, че ще опитат да съставят правителство. То ще бъде на малцинството, но и ако продължаваме промяната на Демократична България са първи, или ако ГЕРБ са първи, ще предложат кабинет. Той би ли могъл да мине, така образно да кажем, кабинет на малцинството? Те декларираха това нещо и в предния парламент, че ще направят всичко възможно и първата и втората политическа партия да съставят кабинет. Да, ще направят всичко възможно. Добре.
Ако би могло да се случи, абсолютно той да бъде експертен, надпартиен и прочее. Той да. Предния път ние имаме пример от преди два месеца, буквално и половина. Единия кабинет, предложението на професор Габровски беше доста експертен. Следващото предложение също беше експертно. Не се случва. Това с експертните кабинети на мен ми е странно. Аз вярвам, че и политическите партии би трябвало да имат експерти, на които да разчитат. А и да се върнем на това, че все пак някой трябва да носи отговорност за тежките решения, които трябва да се взимат. И те икономически хич не звучат позитивни, така да кажа. Никак. Добре. Следващата ни тема. За списък на престъпна група, която е заплашвала магистрати, обявиха днес от прокуратурата, но след рекламите. Сте в пресечна точка, третата ни тема. За списък на престъпна група с заплашвани магистрати обявиха днес от прокуратурата. Нека да видим повече по темата. Тя е свързана с така наречената от главния прокурор Гешев, цитирам, завладяна държава. Поводът е списъкът с имена на прокурори и съдии, следователи, озаглавен вредители за уволнение. Този списък е открит в дома на мъж, който обвиняем за участие в престъпна група. Прокуратурата разследва няколко души за търговия с влияние, сред които се подозира, че има и журналист. Главният прокурор призова ДАНС да се намеси и посочи, че става въпрос за организирана атака на олигарси и мафията срещу институции и държавата. Какво означава използвания днес термин от прокуратурата за владяна държава? Първа с коментар по темата ще бъде Таня Скринска. Много сериозни обвинения днес в изявлението на главния прокурор. За съжаление, да, и сигурно ще ставаме свидетели на все по-чести такива сериозни обвинения, защото според мен институциите, държавата са във война помежду си, което е най-лошото, което може да ни се случи. И пиар акция да е, както има много мнение, че днешното изявление на прокуратурата е пиар акция. Факт е, че това е все по-голям проблем и ние трябва да намерим начин за решаването. Не е нормално да имаме проблем между институциите, защото в един момент, когато между институциите има война, шанса да престъпността да се развива повече е още по-голям. По повод списъка, който се изнесе, аз имах така, изгледах част от пресконференцията. Наистина, ако съществува такъв списък, това е изключително тревожно, защото това са магистрати, журналисти, които, ако приемем, че са така в някакъв списък за елиминиране, наистина звучи страшно. Да, надявам се, че не е... Да. Нали, така. Да, но все пак главният прокурор. Но... Излиза. Най-лошото е, че тази война заради промяна в съдебната система, аз съм съгласна, съдебната система задължително трябва да се реформира и промени. Задължително. Това, което на мен не ми харесва, от всичко, което слушам, искам да ме убедят всички, които искат промяна в съдебната система, включително аз я искам, защото според мен тя е майка за едни и мащеха за други българи. Но искам да видя, че тази промяна я свързват не с промяната на личността на главния прокурор. Искам да видя, че има реални предложения за промяна навсякъде. Защото иначе ми звучи просто като един стремеж да махнем един човек и да сложим друг. Това не мисля, че ще помогне на хората с нещо. Добре. Много първи задачи стават пред евентуално ново правителство. Лидия Даскалова. Съдебната реформа я припознават обаче всички кандидати за следващото народно събрание. Те я припознават всички, защото изведнъж какво се оказа? Оказа се, че всъщност най-сериозният проблем, който ние имаме като общество, това е, че ние имаме остър дефицит на справедливост в това общество. И това го усеща абсолютно всеки. Проблемът с съдебната реформа е, че тя се превърна в една дъвка, която започна да се дъвче от всеки, на когото е угодно. И то точно по този начин, по който току-що беше казано. Всъщност, принизявайки съдебната реформа до просто премахването на един с друг, обществото реши, че всъщност това е съдебната реформа. Не, това не е.
И назад в годините има множество примери как тя да се случи. Дълбока съдебна реформа и масово хората ни разбират, защото те не могат да я пипнат, то не стига до тях. Но в съдебната реформа се корени това ние да вървим напред изобщо като държава, защото справедливостта е основното, което е жизнено важно за всеки един от нас. Ние да живеем спокойно, да знаем, че правилата важат за всички и че никой не е над закона. Има толкова много неща, които могат да се направят. Въпросът е, че няма политическа воля. Защото от това, което аз съм видяла, винаги когато стане въпрос за съдебна реформа, се чуват следните аргументи. Това не е да премахнем един човек и да сложим друг. Да, съдебна реформа обаче не е такава, различна. Дайте първо да анализираме и след това да реформираме. Не става така. И промяна в Конституцията може ние, да добавим. Ние сме забавили съдебната реформа. Тя трябваше да се случи много отдавна. И ако започнем сега да я правим, резултатите ще се усетят след 10 години в най-добрия случай. И това ние го знаем от години наред. Ние го знаем още от 2009-та мисля случая Колеви срещу България. Ние го знаем след това в ежегодните доклади на Европейската комисия. Венецианската комисия ни каза, че трябва да се реформираме. Ние го знаем. Но винаги когато се случи до това да стане тази съдебна реформа, т.е. малко да се пипне, спонтанно някой не иска това да стане. Защо? Излиза аргумента ми, защото не така, а иначе. Как иначе? Противниците на съдебната реформа са тези, които имат проблем с това в България да има справедливост и в България закона да важи за всички. А това не е жизнено важно. Добре. Без справедливост никоя друга сфера не може да потръгне напред. И един малко по-различен въпрос, но ако гледаме общата картинка, вчера думата фалит шестваше в медиите, днес главният прокурор казва завладяна държава. Не е ли много за два дни такива сценарии? Миналата седмица и то в средата на пред. А миналата седмица също имаше една ситуация, която очевидно не мога да се сета, но да, имам някакво такова усещане, че като че ли се опитва да се отвлече вниманието от злободневните теми за деня. Но към конкретната ситуация, между другото, искам да се върна. Иронично казвам, до кога ще продължаваме да виждаме веществени доказателства? Доказателства ще видим дали първо това е доказателство с листчета, с точни имена, точни адреси, точни суми. Тези престъпници не се ли научиха да не си оставят такива листчета в домашни условия, ако ми разбирате иронията? Поредният такъв случай, в който видяхме доказателство за едни листчета, които не съм сигурен това дали ще... На днешната пресконференция имаше пускани аудиозаписи. Още повече... Каква, ние знаем ли откъде са снети, каква е експертизата, автентичен ли са, нищо не знаем, но се виждат листчетата. Искам там да се върна колкото и така безумно да звучи, защото за пореден път, ако говорим наистина тези хора, за които се обявиха някакви имена, говорим хора, които биха тръгнали да правят покушение срещу главният прокурор, който, помежду другото, е една от най-пазените личности в държавата. Ние не помня от много, да от години сме нямали и покушение, слава Богу, срещу висша държавна длъжност. Това би трябвало да са професионалисти, които да си оставят листчета с точни суми, дори не са инициали. Ние там имаме изписани имена. По-скоро малко почва да ми се струва като една... Интересно ми е какъв ще бъде резултата накрая. Това ще е интересно, защото да не е поредната ситуация, в която ние ги хващаме, ама те ги пускат, но те ги подноса да ги пускат, защото всъщност няма доказателства за това нещо. Единствената акция, която мисля, че имаше резултат, това беше за военните, които бяха обвинени в саботаж. Да, тогава беше наистина направено качествено разследване с доказателства, които има резултат от това. Добре, благодаря ви. Какво ще ни поднесе утрешния ден? Ще разберем всички ние, а и вие зрители, ако ни гледате утре, след новините на Нова 16.